да започна с представянето на децата, които направиха тази акция успешна. Всички те, 11 деца, ще получат, благодарение на вашата съпричастност, стипендии под формата на платени такси за обучение и участие в конкурси в школи в града. На вашето внимание Виктор Тошков Атанасов от Обединен детски комплекс град Шумен. Литературен клуб Сладкодонци с ръководител Павлинка Марева. Притежава отличия от национални литературни конкурси Морето, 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 град Варна, Казанлъшка роза, Мадърският конник, символ на историческото минало и европейското бъдеще на България, Водата, извор на живот, град Бургас. И името Пъзълът на самотата, но част от сумата за издаването на тази книжка ще бъде дарена от събраните от нас средства. Една ръка парката Минасите до Косва. Това съм аз, не чувашли, студено, но пробено пристъпвам и пак ставам си свети. Любовта не си отива, от парки теб ще бъда аз. Обеща ми нездравима, с мъртъл ще те последва пак. Обединен детски комплекс град Шумен. Тя се занимава с художествена обработка на дърво, това е прошла. Разпоредил е Ангел Минчев, планиран в 7 клас, но вече е автор на уникални авторски резби. Носител е на награда от конкурса «Природата – моето вдъхновение». Благодаря, Михайла. И Иванова Петрова. Това също е част от този клуб, под подумите. Разпоредител е Вада Динева и от 7 клас, част има, петя, има отличие от националните литературни конкурси. Те са създатели на дружбата Куба, Далечна и Близка, Земята, наш дом, Мадърският конник, символ на историческото минало и на европейското бъдеще на България. Тя ще ни представи своето есе, което се казва Памет. Това е разказа за правото минало на България. За повече от 13 века, със първо преминава Дунава, следва на своя народ. Той е търсил земята да създаде нова държава. Спрял си тук тези места и харесва мястото. Изрекал колко земето, тук ще бъде България. Водя много битки, за да открива тези земи. Ще ви историята ни, свели гръзде и къщата, водя и всички създавани закони, които утвърждавали името България. Но била част от българската държава. Днес той е символ на Дунавска, която е член на Русейския съюз. Този символ ни прави горди, че на наследници на велик народ се задължават и отпазят. Следващото получаване на стипендия към школа, това е Симеона Симона Искрова Григорова. Това е Обединен детски комплекс град Шумен. И тя е клуб изобразително изобразително и приложно изкуство. Ръководител е Семенова Христова и Симона е в 6-ти клас, но тя има наградите. Конкурсите Космосът, настоящето и бъдеще на човечеството. Мадърският конник, символ на историческото минало и европейското бъдеще на България. Усещане за Вселена. Дни на толерантността. Звезди обсипят свода небето, град София. Това е Симона. Айджан Сергинова
Али Османова. Е следващия граждане и е също в куп изобразително и приложно изкуство към Обединен детски скуп. Има награди в следните конкурси. Учителите Виктория Емануилова Толова. Ръководител е госпожа Кузминка Марева. Виктория е в осми клас. И има много, също много отличия от национални литературни конкурси. Отново морето, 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 град Варна. Нейните творби и гости са публикувани в две титлозири. Специални... Учителите са изключени с които не грешат със мислено на учителите на тяхна стиле. Като се трябва изразни с значени с матрачите, получените и неизвалечничка и когато ги не техните топки. А те можеха да бъдат по-хубави от родите, техните компотни. Това е Мария Петанова Миланова. Това е както спортни групи шахмат, шумен и бейтедите. Нейни треньори са Ангел Мирачков и Диан Димитров. Мария има толкова много награди, че не можем да ги изброим всички, но част от тях са. Първо място, първия детски турнир Веселин Топалов, Русе 2007 година. Купа на България Присис Русе, открит детски турнир Морски дракон. Симона Христова Георгиева. Частното Обединена школа по изкуствата и е в класа по народно пеене на госпожа Русанка Андонова. Симона е само на 11 години, но се отличава с изключителни гласови възможности. През април 2009 година спечели втора награда на конкурса песен на тъга на Кутик град Котел. Стоянов е на 11 години. Ученика в 5-ти клас в основно училище Йордан Йовков, село Върничево. Неизменен първенец на олимпиадите по математика, провеждане в училището. Но всяка събота и неделя Петър Неделчев Стоянов тренира плуване във военно училище, град Шумен. И според треньорите и ръководителите на този спортен клуб, е един от най-перспективните подрастващи състезатели. Ще получи същото удостоверение за стипендия и посещение в клуб. Това е Светослав Живков Стоянов на 15 години. Това е стипендия на превод на автоматически. Едва от 2008 година, но вече е доказано.